Разпитваме хората какъв вкус на фурнети биха искали да има, който го няма. Може би със синьо сирене. С синьо сирене. Чудесно. Аз много обичам. Добре, съгласна. Нещо лютен шоколад, може би. Лютив шоколад, добре. Може с бисков. Може с Бейлис нещо. Авокадо. С авокадо. Ами да, защо да? Добре. А защо точно това? Ами бискофа сега стана много тренди и затова. Да хвана тренда. Да Да. запуснат по вълната. Как бихте кръстили новия вкус? Нещо свързано с вечерна тематика, вечерна наслада. Добре. Ами фурнета с бискоф. Логично. Нещо лютичко, но в кавички ще е лютичко. Лютичко. Например. Да. Нещо със здравословно трябва да е. Ще го измислим. Хелти фурнети. За шоколад има ли? Има. Какво необичайно? Не знам, верно с портокал, с... Не, ужас. сега не каза авокадо. Нали нещо Мога по... да кажа с какво не трябва да има. Добре. С солен карамел. С зелен карамел. Не ти харесва. Абсурд. Враг номер 1. Абсурд. Кой ти е любимия вкус тогава? Топено сирене. Топено сирене. Имаме. А има и бекон ли, нещо такова имаш майче. Не Добре. съм много претенциозен. Не. Ама без солен карамел. Само това е Без солен претенцията. карамел. Добре. Абсурд. Добре. Задължително не. Иначе се откажем.